Четвърти пореден сезон на Bora Sailing Championship, Шампионската лига по ветроходство в България. Календарът за сезон 2024 предвижда 3 кръга на шампионата. На 27 и 28 април в акваторията на язовир Искър ще се проведе първият квалификационен кръг за сезона. След това надпреварата продължава на 13 и 14 юни в Бургас. 16 отбора от 10 яхт клуба ще се състезават на квалификациите. Първите 4 отбора от всеки кръг ще се класират за финалите на Bora Sailing Championship, а те ще бъдат отново в София на 12 и 13 октомври. Станете част от вълнуващата надпревара на живо от бреговете на язовир Искър, комплекс Будното око. Последвайте ни и в социалните мрежи за новини, интервюта и пряко предаване на състезанията. Очакваме ви!